И нека този музикален поздрав звучи специално за Асито, за брат му Асречо, за баща му, да са живи и здрави, за цялата фамилия. Пожелаем само успехи в живота и само здраве. Този кичек е лично от мене, от Асанчо, град Левски. С много успехи към моя брат Асито. Яшаве Аси! Аха! Охо! Аха! Охо! Аха! Охо! Продължаваме с следващия кичек специално за тебе лично. От Асанчо, град Левски. Айде! Аха! Охо! Аха! Охо! Музиката
Jašave Ase, Jašave Asrečo, ajde za dvomoto bratje, aha, ki čeka podložava ništo za tjah, ajde!